Словото на Бог дойде към Авраам във видение, казвайки: не се страхувай, Аврааме, аз съм твоят щит и твоята извънредно голяма награда. Авраам се помоли на Бог за Авимелех и Бог излекува Авимелех и неговата съпруга и неговите слугини и те раждаха деца. Когато видя кръвта, аз ще те прескоча и болестта, язвата няма да дойде върху теб, за да те унищожи. И Мойсей каза: не се страхувайте, просто стойте и вижте спасението от Господа, което Той ще ви покаже днес, защото египтяните, които видяхте днес, няма да видите никога повече, завинаги. Господ влиза в битка за вас, а вие стойте спокойни. Аз съм Господ, който те лекувам. И вие ще служите на вашия Бог, и Той ще благослови хлябът ви и водата ви. И аз ще премахна болестта измежду вас. Няма да има в земята ти жена, която да помята или да е бездетна. Броят на дните ти ще направя пълен. Ще бъдете благословени повече от всички хора. Не ще има неплодна или неплоден между вас. И Бог ще отмахне от теб всякаква болест и няма да сложи нито една от злите египетски болести върху теб. Както са дните ти, така ще бъде и твоята сила. Повече дни, повече сила. Но сега Господ, моят Бог, ми е дал почивка от всички страни, така че няма нито противник, нито ми се случва някакво зло. Благословен да бъде Господ, който е дал почивка на своите хора, според всичко, което обеща. Нито една дума не се е провалила от Неговото добро обещание. Бог казва: намерих изкупител. Затова плътта ти ще стане по-свежа от плътта на дете. Ще се върнеш в дните на своята младост. Господ благослови късните дни на Йов повече от ранните. След това живя Йов 140 години и видя синовете си и синовете на синовете си чак до 4-то поколение. И така Йов умря стар и пълен с дни. Праведният ще бъде като дърво, посадено при реки от вода, което дава плодове на времето си. Така също и листата му няма да изсъхнат и каквото и да върши, ще преуспява. Ти, Господи, си щит за мен, моята слава и този, който повдига главата ми. Господ е моят пастир. Няма да ми липсва нищо. Той ме слага да си легна на зелени пазбища. Той ме води покрай спокойни води. Той възстановява душата ми. Господ ще даде сила на своите хора. Господ ще благослови хората си с мир. О, Господи мой, аз викам към Теб и Ти си ме излекувал. Вечер може да влезе плач, а на сутринта иде радост. Господи, Ти си ми убежище, мястото, в което да се скрия. Ти се грижиш за мен, Ти ме пазиш от опасност, Ти ме държиш близо до себе си. Ти ме пазиш от беда, от стрес и огнетител. Ти ме заобикаляш от всички страни с песни на освобождение. Много са бедите на праведния, но Господ го избавя от всички тях.
Той пази всичките му кости. Нито една от тях няма да се струши. Нито една от тях не е счупена. Господ ще те подкрепя и укрепва, когато си болен, когато си на легло. Цялото ти легло Той ще преобърне до здраве. Той ще премахне болест и тревога. Призови ме в ден на напаст, призови ме в ден на скръб и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Възложи товара си на Господа и Той ще те подпре, Той ще те подкрепи и Той ще те поддържа. Той никога не ще допусне да се поклати праведният. Ти си избавил душата ми от смърт, краката ми от препъване. Затова сега мога да ходя в Твоето присъствие, о Боже, в Твоята светлина, даваща светлина. Когато извисях глас към Теб, тогава враговете ми отстъпват назад. Това узнах, че Бог е с мен. Ти няма да се страхуваш от ужас нощем, нито от стрелата, която лети денем, нито от болестта, която ходи в тъмнина, нито от разрушението, което опустошава по пладни. 1000 ще паднат от страната ти и 10 000 от дясната ти страна, но тези неща няма да дойдат близо до теб, защото си направил Господ, който е Твое убежище, всемогъщия Бог, Твое обиталище. Затова няма да ти сполети никакво зло, нито сериозна болест ще се приближи до Твоето жилище. Той ще извика към мен и аз ще му отговоря, казва Бог. Аз ще бъда с него в беда, ще го избавя, ще го спася и ще го издигна. Ще направя така, че злото да няма достъп до него. С дълъг живот ще го удовлетворя и ще му покажа моето спасение. Праведният ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан. Насадените в дома на Господа ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Ще са плодоносни в дълбока старост, ще са сочни и зелени. Благославяй Господа, о душо моя, и не забравяй всичките му добрини. Той е, който прощава цялата ти поквара. Той е, който лекува всичките ти болести, който изкупва живота ти от рова, който те заобикаля с обичаща доброта и нежно състрадание, който задоволява устата ти с добри неща, така че младостта ти се подновява като на орлите. Бог ги изведе също така с сребро и злато и нямаше нито един, дори да накуцва. Тогава извикаха към Господа в бедствието си и Той ги спаси, избави ги от притесненията им, от страданията им, от трудностите им. Той изпрати Словото си и ги излекува и ги освободи от техните гробове. Аз няма да умра, но ще живея и ще разгласявам делата на Господа. Господ няма нито да задреме, нито да заспи. Господ е твоят пазител. Господ ти прави сянка над дясната ти ръка. Денем слънцето няма да ти навреди, нито луната нощем. Той ще опази твоя живот. Господ ще бди над тебе, когато влизаш и когато излизаш, сега и завинаги. Той дава на възлюбения си сън.
Сине мой, обърни внимание на моите думи, преклони ухото си към беседите ми, да не се отдалечат от очите ти, пази ги вътре в сърцето си, защото те са живот за тези, които ги намират, и изцеление, здраве за цялото им тяло. Повече от всичко, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Щастливо, весело сърце прави добро като лекарство, като лечение. Веселото, щастливо сърце е благотворно лекарство и изцеление. Избери да се прилепиш към Господа твоя Бог, защото Той е животът ти и дължината на дните ти. Смърт и живот са в ръката на езика. Ще го пазиш, поддържаш в съвършен мир умът, който на теб се подпира, защото бърза за убежище в теб. Той дава на уморените сила и на тези, които нямат никаква сила, умножава силата. И юношите ще се уморят и ще отслабнат, и младите мъже съвсем ще паднат, но онези, които чакат Господа, ще подновят силата си, ще се издигат с криле, като орли, ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да се изтощят. Не се страхувай, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да, и ще ти помогна. Ще те подпра с дясната ръка на моята праведност. Аз ще бъда твой Бог през времето на целия ти живот и докато косата ти побелее, аз ще те нося. Аз съм направил и аз ще се грижа за теб. Аз ще ти поддържам и подкрепям. Дори ще те взема с мен и ще те спася. Със сигурност Той взе нашите немощи, болести, слабости и тревога и понесе нашите мъки, скърби, нещастия и болки. А ние го счетохме за наказан, поразен от Бога и унижен. Но Той беше прободен заради нашите престъпления, беше съсипан, беше разтрошен заради нашата вина и поквара. Наказанието, необходимо за да донесе мир и добро на нас, падна върху Него. И чрез Неговите рани ние сме изцелени и направени цялостни. Твоята светлина ще изгрее като зората и здравето ти ще разцъфне скоростно. Праведността ти ще върви пред теб, славата на Господа ще ти бъде задна стража, ще бъде твоя защитен отряд. Господ ми каза: добре си видял, защото аз бързам да изпълня Словото си. Аз бдя над Словото си, за да го изпълня. Благословен да бъде онзи човек, който се доверява, който бяга за убежище в Господа и чиято надежда, чието упование е Господ, защото ще бъде като дърво, насадено при вода до река, което разпростира корените си при потока и няма да се бои, когато настане пекът, а листът му ще се зеленее и няма да има грижа в година на бездъждие, нито ще престане да дава плод. Ще ти възстановя здравето и ще те изцеля от раните ти, казва Господ. Ето, аз съм Господ, Бог на всяка твар. Има ли нещо твърде трудно за мен?
ето, ще донеса в него здраве и изцеление, и ще ги изцеля, и ще им открия изобилие на мир и истина. Самият аз ще паса овцете си, и аз ще ги успокоя, казва Господ. Ще потърся изгубената и ще докарам изгонената, ще привържа ранената и ще дам сила на болната, ще подкрепя немощната. И ще ви върна годините, които изпояде скакалецът, червият, бръмбарът и гасеницата. А на вас, които се боите от името ми, ще изгрее слънцето на правдата с изцеление в крилата си. И ще излезете и ще се разиграете като телета из обора. Исус ходеше по цялата Галилея и поучаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството, като изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ сред народа. И се разнеси слух за него по цяла Сирия, и довеждаха при него всички болни, измъчвани от разни болести и страдания, обладани от демони, епилептици и парализирани. И той ги изцели. И ето един прокажен дойде при него, кланяше му се и каза: Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Тогава Исус протегна ръка и се допря до него и каза: Искам, бъди очистен. И веднага се очисти от проказата. А когато се свечери, доведоха при него мнозина, обладани от демони, и той изгони духовите с една дума и изцели всички болни, за да се сбъдне изреченото чрез пророк Исаия, който казва: Той взе на себе си нашите немощи и болестите ни понесе. Тогава той влезе в една ладия, премина и дойде в своя си град. И ето, донесоха при него един паралитик, сложен на постелка. И Исус, като видя вярата им, каза на парализирания човек: Имай смелост, синко, прощават ти си греховете. Тогава каза на паралитика: Стани, вдигни постелката си и иди от дома си. И той стана и отиде от дома си. А множествата, като видяха това, удивиха се и прославиха Бога. И когато Исус си отиваше оттам, след него вървяха двама слепи, които викаха: Смили се над нас, сине Давидов. И като влезе в къщи, слепите се приближиха до него и Исус им каза: Вярвате ли, че мога да направя това? Те му отговориха: Вярваме, Господи. Тогава той се допря до очите им и каза: Нека ви бъде според вярата ви. И очите им се отвориха. Когато слезе на брега, Исус видя огромна тълпа от хора. И той се изпълни със състрадание към тях и излекува болните им. Огромни тълпи започнаха да се стичат към него. Хората водиха със себе си куци, сакати, недъгави, слепи, глухонеми и много други болни. Сложиха ги пред нозете на Исус и той ги излекува. И народът бе удивен, виждайки как глухонемите говорят, сакатите оздравяват, куците вървят и слепите виждат. И те всички прославиха Бога на Израел. Прекосявайки езерото, те пристигнаха в Генисарет и завързаха лодката на брега. И когато излязоха от кораба, хората веднага го познаха и се разтичаха по цялата онази околност и започнаха да носят болните на легла там, където чуеха, че се намирал той. И където и да влизаше, в села или градове или във ферми, слагаха болните по пазарите и му се молиха те да се допрат поне до края на дрехата му. И всички, които се допряха, бяха излекувани. Исус каза: Имайте вяра в Бога. Истина ви казвам, който каже на тази планина: Вдигни се
и се хвърли в морето и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че тези неща, които казва, ще се сбъднат, той ще има каквото и да каже. Затова ви казвам, всички неща, които желаете, когато се молите, вярвайте, че сте ги получили и ще ги имате. Исус им каза, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тези знамения ще придружават повярвалите. В мое име демони ще изгонват, ще говорят нови езици, змии ще хващат, а ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. Ще полагат ръце на болните и те ще оздравяват. И цялото множество се стараеше да се допре до него, защото от него излизаше сила и изцеляваше всички. И ето, една жена, която имаше дух на немощ от 18 години, тя беше прегърбена и не можеше никак да се изправи. А Исус, като я видя, повика я и каза: жено, освободена си от своята немощ. И положи ръце на нея. И на часа тя се изправи и славеше Бога. Крадецът идва единствено да краде, да убие и да унищожи. А аз дойдох, за да дам живот. Живот в цялата му пълнота. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир дава своя живот за овцете. Мир оставям с вас. Моят мир аз го давам на вас. Аз не давам както дава света. Нека сърцето ви не се тревожи. Не го оставяйте да се страхува. Петър, като обикаляше всички вярващи, слезе и до светиите, които живееха в Лида. И там намери един човек на име Еней, който беше налегло от 8 години, понеже беше парализиран. Петър му каза: Еней, Исус Христос те изцелява. Стани, оправи леглото си. И той веднага стана. А в Листра седеше някой си човек, немощен в краката си, недъгъв от рождението си, който никога не беше ходил. Той слушаше Павел, като говореше, а Павел, като се взрява в него и видя, че има вяра да бъде изцелен, каза със силен глас: стани на краката си. И той скочи и ходеше. Затова обещанието към Авраам и към потомството му е от вяра, за да бъде по благодат. Така че обещанието да е сигурно, гарантирано за цялото потомство. Не само за това, което е от закона, но и за това, което е от вярата на Авраам, който е баща на всички нас. Както беше писано: направихте баща на много народи. На когото той повярва, Бог, който дава живот на мъртвите и повиква в действително съществуване онова, което не съществува. Авраам, надявайки се, без да има причина за надежда, повярва, че ще стане баща на много народи. Според това, което беше говорено, толкова ще бъде твоето потомство. И като не отслабна във вяра, въпреки че беше почти на 100 години, и добре знаеше, че тялото му е вече неспособно да създава потомство и че Сара е безплодна, той не се усъмни в Божието обещание чрез неверие, а се укрепи. Той израсна по-силен във вяра, отдавайки слава на Бог и оставайки напълно сигурен, напълно знаещ, че това, което Бог е обещал, той е способен, той е силен да го изпълни. Ако заради един човек смъртта царуваше благодарение на греха на този един човек, много повече онези, които получават изобилната благодат и подаръка на праведност, ще имат истински живот и ще царуват чрез един човек – Исус Христос. Защото законът на духа на живота в Христос Исус те освободи от закона на греха и на смъртта.
Бог възкреси Исус от мъртвите и сега във вас живее Божия дух. Онзи, който възкреси Христос от мъртвите, ще даде живот на вашите смъртни тела чрез своя дух, който живее във вас. Какво да кажем за това? Ако Бог е за нас, кой може да е против нас? Нима онзи, който не пожали собствения си син, а го изпрати да умре за всички ни, няма да ни даде щедро, заедно с Исус и всичко останало? Но Бог ми каза: стига ти моята благодат, защото силата ми се проявява най-добре в слабост. Затова с най-голямо удоволствие ще се хваля със слабостите си, за да може силата на Христос да почива върху мен. Христос ни освободи от проклятието на закона, поемайки върху себе си това проклятие, защото Писанието казва: проклет е всеки, който виси на дърво. Христос ни освободи, за да може благословението, дадено на Авраам, да бъде дадено на народите, които не са евреи, чрез Христос Исус, така че чрез вяра да получим духа, обещан ни от Бога. И ако сте Христови, тогава вие сте потомство на Авраам и наследници на обещанието. Не се плаши, не се ужасявай, не се отчаивай, не се тревожи дори за едно единствено нещо, но във всяко нещо, каквото и да е то, чрез молитва и молба за всяко нещо, което чувствате, че ви липсва, с благодарение, нека исканията ви станат известни на Бог. Кажете исканията си на Бог и Божият мир, който никой ум не може да схване, надминаващ всяко човешко разбиране, ще пази сърцето ви и ума ви в Христос Исус. И нека пристъпваме с откровенност, с премота, с увереност към трона на благодатта, за да получим любов и състрадание, да получим милост и да намерим благодат, която да ни помага във време на нужда. Нека държим непоколебимо изповядването на надеждата, защото верен е този, който е обещал. Сам Господ казва: никога няма да те оставя, никога няма да те напусна. Не, никога. Никога няма да те изоставя, никога няма да те оставя да живееш в липса, никога няма да те оставя без подкрепа, никога няма да те оставя да се чувстваш безпомощен. Със сигурност няма. Исус Христос е същият и вчера, и днес, и завинаги. Болен ли е някой от вас? Нека извикат църковните презвитери и нека се помолят над него и нека го помажат с зехтин в името на Господа. И молитвата на вярата ще излекува болния и Господ ще възстанови здравето му, а ако е извършил грехове, ще му се простят. Изповядвайте греховете си един на друг и се молете един за друг, за да бъдете излекувани. Много мощна е молитвата на праведния и много ефективна. Исус сам понесе в тялото си нашите грехове на дървото, така че ние, като сме умрели за греховете, да живеем за праведността, чрез чиито рани вие бяхте излекувани. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Всяка своя грижа, всяка тревога, безпокойство, възложете ги на Него, защото Него го е грижа за вас. Той се интересува от вас, Той мисли за вас. Дечица, вие сте от Бога и сте ги победили, защото този, който е във вас, е по-велик от онзи, който е в света. В това се усъвършенства нашата любов,
за да имаме смелост, да можем без страх да говорим открито, да се приближим до Бог в деня на съда. Защото както е Той, както е Исус, така сме и ние в този свят. Възлюбени, моля се да преуспяваш във всичко и да си здрав, както преуспява душата ти. А те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на тяхното свидетелство. И показа ми чиста река от вода на живот, бистра както кристал, която извираше от престола на Бога и на агнето. И по средата на улицата му и на реката от тук и оттам имаше дърво на живота, което раждаше 12 пъти плодове, като даваше плод всеки месец. И листата на дървото бяха за изцеление на народите. И вече няма да има никакво проклятие.